Първата думата, ето това е тя. Ето, даже ще я приближа малко по-близо до нашите зрители телевизионни, да могат да се добре. Това е. Търсим един сезон. Започва на П и завършва на Т. Играете за уикенд, за двама в хотел. Пролетен сезон, който, подчертавам, не е на братовчет ми Станой, но това е друга тема. Думата е сезонът, в който всичко цъфти. Звънете, обаждайте се. П, ланга, лунга, ланга, лунга, Т. И... Ало, да. Ало. Да. Абе, ние сме цъфнали и сме вързали. Вие игрички ми разигравате. Хората нямат пари, бе. Фирмите фалират. Вие цомбите хората с импулси. Тогава защо звъните и се цомбите сам с импулси? Това падрея ми, бе. Аз се обаждам от офиса. От офиса чудесно. Тогава оставете слушалката отворена да тъкам по импулсите. И така. П, ланга, лунга, лунга, Т. Търсим сезон след зимата и преди лятото. Ало? Ало? Да. Думата е паркет. Не, не е паркет. Тогава е пастет. Казах ви, търсим сезон. Е, значи сезонен пастет. Главата ти е пълна с пастет, господине. Следващия. Значи, така като разсъждавам, думата е или лято, или есен, или зима. Не, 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 не. Изпуснахте един сезон. Кой е той? Изпуснахте, кой е той? Да, да, значи зима. Не зима, вече казахте. Търсим сезонът, в който идват щъркелите, в който цъфтят дърветата и цветята. Значи пет мес. Абе, господине, бе! Абе, абе, какво говорите, бе? Добре, явно този сезон няма да познаете. Верният отговор, ще ви трябва много сезони, за да се сетите кой е този сезон. А наградата, припомням, е уикенд за двама в хотел, пролетен сезон, който не е на братовчет ми Станой, както ви споделих. Следващия зрител, слушам ви! Ало! Думата е Павлета Джурова! Поздравявам Павлета Джурова относно дебютното й дете! Поздравявам с песента «Помниш ли ма, Павлето Джурова, как ма оскубава втори клас, Либеле?» Благодаря! Благодаря за дългото обаждане. Напълно нормални ми зрителю. Ще продължим нататък. Сега поздравите, разбира се, ще ги предам на въпросата Павлета. И така, следващия зрител. П, ланга, лунга, ланга, лунга, Т, П, Т. Какво е, какъв е сезона? Ало? Ало? Да. Думата е полтъргайст. Защото извънземните са сред нас. Тропът, блъскат, вият и ни мъчат. Но ще мръчкат в ребрата и ми скубят мустаките. Не можах да разбера какво говорите. Затворете му на този. Пуснете някой културен човек. Моля ви, някой културен, наистина културен. Ало, да? Ало? Да! Думата е калейдоскоп. Калейдоскоп от ухание, светлини багри, птици и воал от тънкоструйна изтънченост. Не чак толкова културен. Колеги, затворете. Затворете му на този претенциозен извратеняк. И така, познайте думата. П, Т, ало. Ало? Да. Значи, всеки път ви гледам предаването, много е тъпо, мразя го. Добре, като е тъпо, защо го гледате тогава всеки път? Абе, верно, шо ви гледам, бе. Аз си пуснем новините, бе, те ги мрази малко по-малко. Следващия, думата е сезон, птички, пчелички, тревички, проче. Хайде, ало. Ало? Да. Що става дума за птички, значи думата е папуняк. Папуняка! Майка ти! Следващия! Ало! Папуняк, да! Ало! Да, казах, в ефир сте! Ало! Кой се обажда? Гроздание, ти ли си? Не! Да бе, не си ти, Гроздание. Да чувам как грозно чоплиш по дуплекса. Бе, следващия! Ало, обажда се Мариан Иванов, плеши тире Тотев, управител на магазин. Браво, следващия. Да видим кой гений ще ми се обади сега, кое величие пак ще ми се обади. Ало! Ало, обаждам се аз. Приемам поканата да ви гостувам във вашето предаване.
чуваме ли се? Не, господин премьер, ние не сме ви канили и по принцип не каним гости в това предаване. Няма значение, сега съм на турне и обикалям всички предавания. Ако искате, участвайте още сега, като познаете коя е тази дума. П, ланга, лунга, ланга, лунга, лангата. Думата е премьер. Да, може и така да е, но завършва на Т. Значи премьерът печели. Да, разбира се, печелите! Уважаеми зрители, на гости ни беше печелившият премьер. Довиждане! Ало? Да. Пак съм аз. Да? Думата е бомба. Бе, не виждате ли, че започва с С? Каква бомба? Значи е цомба. Господине, вие за кой път се обаждате? За трети. А ти, миличка, с какво си се обляква, а? С какво си облечена? Гола съм. Звъннете ми пак след малко. Море бриз, чайка, море бриз, чайка, па. Ах, не се изнервам се, топло лято, хамелеон се ближе окото, пясък, дюни. Ц, ц, ланга, лунга, ланга, лунга, ца. Ало, следващия.